Здравейте, аз съм Марти. Днес е първи точно денят на народните будители и днес, освен това, е и денят на Алжир. Работи пак Ох ти де. Започваме първо с Google Maps. И пак, както винаги в Google Maps, бавно се зареждат. Ало този път бързо се прави. Особено, че днес е държава като Алжир. Алжир е 10-та по големина държава в света, най-голямата в Африка и в арабския мюсюлманския свят. Ай, какво ти става? Машина става. Къде е този Алжир сега? Ето го. Що го няма? Какво му става? И теретът, който е важен. Новата може на Google Maps не се показват нещата. Ето, Алжир. Ето го, вижте, вижте, се до запада, Британия, и се до най-голямата с храна. Френс, Сърба, Ба, Гърти, Сърди, Море, Сърди, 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 И пак, както винаги, се зарежда бавно. Бавно, много бавно. Ето, доста е бавно. Ето. Сега да отиваме Алжир. Който Северна Сахара. Чус Марок, Западна Сахара, Мавритания, Мавритания, Мали, Нигер, Либия и Тунис. Граници, телефон, виждат, падат,
И сега да имаме едно от най-те мнения. Именно да отчертаем българските граници. Айде да е що блокираш! Що? Айде, ето, чета е лесният алжир. Не сме го. Само той са да почертае малко. Почертае. Айде де. Почти сме става там най-лесна част. Това е край брежето. Вземам. Готови. Особено с това тежко, лесно край. Сме готови вече. Ето го хубаво ми ожих. Не изгледа. Това му е опиколката, това му е пуща. И тази го преобразувам, и ще го преобразувам в мили. За по-любопитните англичаните и американците. Е толкова мили. Не пущам. Сега го връщаме на километри. И тук. Обиколката му. Е толкова километра. И сега мили за англичаните, американците и по-любопитните. Ето мили. Но сега го връщам в километри. И сме готови с Google Earth. Оставя ни още едно. Само още едно приложение. То се нарича Earth 3D. И ще бързо. Бързо, бързо. Ще биде сладко готово. Да. Да. И сега Earth 3D вече се зареди. Продължих. Най-любимите ни неща. Но, имаме че
só os ricos, também estão nisso que eu fiz. Pusiste Chihuahua y pusiste bien mal. Сега сме в и чак и в Китай, тогава положих се над каса. Сега съм имал и два си един час вължих. Либо два часа с пет минути. Тук успешно минали 4 часа вължих. И сега ъртвете. Ъртва по подозвиме. Ъртва с горите. Дали какво има вължих. Има... Има... Дели... Да колегата нарешко и хубави са тук и такива пъти. Да. Ето сте слабите. А техните постигват тук слабите. И сега, ако покопаем дупката в жир, къде ще стигнем? Ако покопаем дупка в жир, ще стигнем някъде между Фиджи и Нова Зеландия. И сега се връщаме на Ъртът по подразбиране. Да. Вържаме по подразбиране. Облаците фалшив, да видим. Колко е облачено там? Там си само северните части. Също така има облаците до остров Средина Силиция, над Марокко, бил до Испания. И пак се бъдат чирски. И сега се върчаме на живо по разбиране. И
gata, e si gata să plec. Защото ужих пак от държави, те пътесят в Роза. Ти, че ти трими места. Именно това са. Космоса по подразбиране. Мъглявината, котешко око. Празният космос. И голямата зелена мъглявина. И се връщаме в космоса по подразбиране. И с това свършихме с Ръбите. Свърши клипът. И не забравяйте да ми сложите лайк. И да ми се абонирате за канала. Но сега се сбогуваме. Чао, чао! Ще се видим скоро и честит ден на Алжир, както и ден на народните будители. Oh, I'm